Днес играем с 9 скелетън балона, 13 бомбериана и 12 стрелци. Добре, да започнем атаката. О! Няма стея. Стея ли се бъдат? Няма да са тези. Не пък тези. Ще бъдат тези. О! Не знам как се ги победиш. Това е ловката. Представям се за ете двете и за това. Имаш още балончета. Биеш ли ги, бе? Май да. Супер! Не си да ме не трябва да усети после. Става. Аз ще играя ти снимаш. И наистина може ще бием. О, първото звезда за тъм. Още малко и две звезди. А вече взех. Оле, де. Но не знам дали ще успея, защото имам и такова запрошение. И както и клана. Но сега ще го спрошим. Аре, имаш време. Има много време. А и бамбериените започнаха да побият. Остават. Какво остава? Остават работилничките, които... Кои работилници? Които вече започнаха да ги нападат. По всичко личи ще май ще бием. И Тома ще ги бия само за една минута. И ги уби. Спечели! И това беше за всичко от нас. И довиждане!